Как се чувстваш? Малко необичайна роля за теб днес. Да, необичайна наистина, но чест е да получиш от ръцете на президента почетния знак. Приемам го като, не само като оценка за това, за това, което съм свършил и това, което съм направил в годините, а и като обща оценка за целия ни баскетбол. В края на краища, без хората, които се занимават баскетбол в цяла България, аз нямаше да мога да направя нищо. Така че това е, според мен, горд съм. Разбираш, че съм горд да получа такава награда, но я приемам и от името на баскетболната общественост. Днес е един много специален ден за теб. Кой е най-силният момент от тези 30 години, които останаха за теб? Нямам момент и нямам година, която мога да отлича, защото всички са ми скъпи. Всички са, всяка една година си давал максимум от себе си. Трудил си се, работил си, искал си да успееш, някой не си успявал. Така че аз не мога да правя разлика между тези 30 години, защото целият ми живот мина в баскетбол и няма да бъде коректно към всяка една от тези години, в които съм се борил за нещо, да отлича една от тях. Но днешния ден е един специален ден за мен и много трудно ще го забравя до края на живота си. Сигурно вече нямаш търпение за мача до вечера. Ами то е търпение и притеснение. За първ път ми се случва, аз кариерата съм, никой не съм се притеснявал за мачове, но европейски шампион, Желко Обрадович, надявам се залата да е пълна. Все пак последен матч, в който днешния ден аз оценявам наистина, това ще бъде последното ми появяване на паркета като играч. И малко така по-особено се чувствам. Да, чакам го матча, разбира се, и най-много очаквам матча за това, за да видя наистина тези хора, които са ми съпровождали през всичките тези години. Някои от тях са били против мен, някои за мен, различни клубни пристрастия. Искам залата да бъде пълна, аз това съм го казал много пъти на ваши колеги. Просто най-голямата удоволствие, най-голямата награда за мен е, ако до вечера залата Арена Армеец бъде пълна. Чувство се събуди тази сутрин? Не мога да го обясна. Значи трябва да влезете в мен, в моята кожа, в моята глава, за да ви обясна с какво чувство. Чувство за нещо, което предстои, за гордост от това и за удоволствие, че ще бъде оценен труда ми. И от друга страна, чувство на тъга, до толкова, че това, като казах преди малко, наистина ще бъде последното ми появяване на терена. И благородна завист към всички тези, които продължават и ще продължават да играят баскетбол, защото все пак те са млади момчета. И някакси такова смесени неща, които не мога да ги формулирам точно по начина, по който може би искам аз и може би по който ви искате да ги чуете. Цялата организация около Бенефиса, измори ли ви или ви зареди допълнително спортна хъс и злоба да играете до вечера? Значи аз не съм участвал чак толкова в организацията. Това всичкото е благодарение на баскетболен клуб Левски, на господин Джижев, на господин Василев и специално на Тити Папазо. Знаете, че там няма такава сила и няма нещо, което да го спре да свърши това, което си наумил. Думата благодарен е слаба за това, което в момента правят и сте направили до сега. Не мога да кажа, че е неприятно и че съм отекчен от това, което се случва около мен, тази еуфория в последните една седмица. Малко уморително, разбира се, но как да ви кажа? Нещо, което не мога да преценя е наистина докъде мога да стигне така човек, за да направи нещо, което си го наумил. И дали наистина хората заслужават тези жестове, надявам се, че това, което правят Левски и в частност Тити, наистина заслужавам тази чест и това, което се прави за мен до днешния ден. И в днешния ден, разбира се. А каква е емоцията на семейството ви, сина ви, какво ви казват преди мача? Сина ми не може да се знае още. Това е малък, на 11 години не може да се знае още тук какво се случва. Но не знам откъде е. Много мачове се гледат, много NBA, много Евролиги, много неща. Идва искъде я забивам. Сега нещо му такова му дошло в главата. Не знам откъде си го и наумил. Усеща го някакси, може би. Сигурно го усеща, че е по-специален ден днес. Но още, може би, според мен не може да осъзнае какво се случва. Желко Брадович също беше в президентството. От вчера са тук. Как приема Панатинайкос този матч като чест, гордост? Значи, аз говорих с Желко. Той дали беше дал интервю. Каза, че вие сте били на аерогарата, не искам да повтарям думите му. Аз съм играл с Желко Обрадович, когато играеше в Партизан, след това играх, когато той беше треньор на Реал Мадрид. За мен е голяма чест, че отбор е европейски шампион, най-добрият отбор в Европа последните 7-8 години и най-добрият треньор съответно в Европа, който с удоволствие мога да кажа, че е мой приятел. Те ще бъдат наистина на последния ми матч, за което
благодаря и този жест няма да го забравя в живота си. Този бенефис, доколкото знам, ще отидат за приятелката на нашия колега. Какво бихте казали? Просто няколко думи, разбира се, ако искате да говорите за това. Ами, мен ми е много тежко да говоря за това, защото аз бях приятел с Влоги. Да, вие го познавате може би повече от мен, по-добре, защото сте били цял ден с него. Аз бях приятел и добър приятел с него. Трагедия, на която няма аналог и няма думи, които могат да успокоят и да... Каквото и да кажеш, нито ще успокоиш приятелката, нито роднините му, нито близките ви, приятелите му. Но той дължава поне малко уважение за това, което даде и което направи, защото беше наистина голям професионалист и голям приятел. Така че това, което се прави в момента, е толкова малко. И аз това помолих всички медии на пресконференцията, всяка една от медиите, да вземе и да купи по един билет долу, който в де-факто в VIP зоната. Помощта е наистина нищожна. Тя нищо ще залечи болката от загубата на Евлоги, но поне с това ще покажем съпричастност и ще покажем, че наистина Евлоги го помним и той е сред нас. Добре, но... Звънна ли?